Здравейте, скъпи приятели от Scale Focus. Аз съм Мишо Стефанов, консултант и обучител по стратегически комуникации. Искам днес да си поговорим за това как да имаме ефективни one-on-one срещи с нашите преки менеджери. Преди да си кажем какво са one-on-one срещите, трябва може би да си кажем какво не са. В формата, който на вас ви предстои да започнете или вече сте започнали, със сигурност one-on-one срещите не са отчетни събрания. Не е време в рамките на една такава one-on-one среща, 30 минути всеки месец, вие да давате подробен отчет за дейността си. Това не е целта. Освен това, със сигурност те не са време, в което ще ви се прави перформанс ревю, т.е. няма да ви се прави оценка на това как вие работите. И те не са и място много за преговор за по-висока заплата или за смяна на работна позиция. По-скоро, за да си кажем вече какво са, представете си ги като едни месечни checkpoints. Места, в които просто си сверяваме часовниците, уверяваме се, че работата ни върви плавно, чуваме фидбек от нашия менеджер, ние разбира се даваме такъв. Така си го представете. В този смисъл, онова, което е важно да правите, за да имате ефективна one-on-one среща, е да започвате с кратки апдейти, с кратки новини за вашата работа. Като казвам кратки, моля ви, подчертавам кратки. Трябва да се фокусирате върху важните неща. Ако има нещо спешно, което е много наистина настоятелно да му се обърне внимание, не чакайте one-on-one. Кажете го в реално време на своя менеджер, за да може той или тя да реагира овреме, както се казва. За one-on-one може да запазите неща като, например, малки успехи, неща, които вие сте успели да постигнете. Не бързайте тях да казвате на менеджера си, запазете ги за one-on-one, за да можете, като правите ревю на последния месец, да кажете: това направихме добре, това стана хубаво. Освен това, запазете важни неща, проблеми или предизвикателства, за които е нужно малко повече обсъждане, но не са много успешни. Те са чудесни за обсъждане в one-on-one и всъщност, може би, голяма част от вашето време трябва да мине в следващата препоръка и тя е: задавайте много въпроси. Задавайте много въпроси, например, хванете проблем, който искате да разнищите, заедно с менеджера си. Питайте за това как той или тя биха постъпили в тази ситуация, ако бяха на ваше място, как биха преодолели това препятствие. Поискайте съвет от менеджера си. Това създава много близко доверие и вие по този начин показвате, че уважавате своя менеджер и че се вслушвате в неговите съвети. Но много важно тук, като казвам, задавайте въпроси за оперативните неща, с които се борите. Много е важно и това е може би най-важното, което ще ви кажа. Никога не задавайте въпрос без да имате подготвено предложение за това как да се справите с конкретния проблем. Тоест, много е рисково да си пазим един дълъг списък с въпроси за one-on-one, да ги зададем всичките на нашия менеджер и да го оставим с впечатлението, че той за какво ни се доверява, ние всъщност какво допринасяме в екипа. Че всъщност очакваме от нашия менеджер да ни върши работата. Много е важно да не създаваме такова усещане, много е важно да зададем въпросите, но с предложенията ни. Аз така мисля, че този проблем трябва да се реши. Какво мислиш ти? Моята идея е еди каква си, твоята каква е, какво мислиш ти? Ето този проактивен подход е изключително ценен за успешни one-on-one срещи. Следващото нещо, което е много важно към края вече на вашата one-on-one среща, след като сте прекарали кратко време в апдейти, по-основно време в разговор с въпроси за посока, за препятствия, проблеми. След това е много важно към края да поемете и вие, и менеджера конкретни ангажименти, които да бъдат изречени, формулирани, дори след това може да бъдат изпратени и по имейл, за да се потвърдят. Затова през следващия месец какви стъпки ще предприемате вие, върху какво сте се съгласили, че ще работите, върху кои нюанси на работата сте решили, че трябва да се променят или върху кои трябва да помислите и така нататък и така нататък. Конкретни ангажименти в имейл. И най-накрая, последният ми съвет към вас е: не използвайте one-on-one срещите само за краткосрочни оперативни теми. Понякога въвеждайте дългосрочни теми. Особено подходящо е са теми, свързани с вашето развитие. Развитие в компания или с вашето място в екипа. Понякога може да използвате one-on-one срещите, за да споделяте как се чувствате, да споделяте неща, свързани с взаимоотношения в екипа, които ви тежат или объркват, или които не разбирате. Избягвайте да говорите много за другите хора. Този разговор трябва да е фокусиран върху вас, но все пак
взаимоотношенията с другите ви засягат, така че можете да обсъждате тази тема, но нека да не се превръща в говорене зад гърба на другите, а в конструктивен разговор за взаимоотношенията. Също така, по какъв начин мениджъра може да ви бъде полезен за вашата кариера, какви съвети той или тя могат да ви дадат за това как да се развивате по-добре, какъв е техният фидбек за вашите умения, за това какво трябва ново да научите, за това какво трябва да развиете в себе си, за да сте по-успешни. Тези въпроси не е нужда да ги задавате на всеки one-on-one, но няколко пъти в годината, 4-5 пъти в годината, използвайте ги тези срещи, за да може да получите от своите менеджери конкретни насоки. И последният ми съвет, ако искате да сте свръхчовеци и абсолютно да замаете главата на менеджера си с това колко сте организирани и подготвени, изпратете въпросите и точките, които искате да обсъждате в вашия one-on-one предварително на своя менеджер. Кажете, това е нещо, което е важно за мен, ето ги нещата, които аз съм мислил, искам по тях да обсъдим. По този начин менеджера ще разбере колко сте организирани и колко се подготвяте за срещите, ще направите чудесно впечатление и Б ще може да се подготви, за да ви отговори особено на тези по-дългосрочни и по-стратегически неща, свързани с вас, с вашето развитие, които иначе на място трудно човек може да измисли веднага. Това беше всичко от мен. One-on-one срещите са един от най-ценните инструменти, който вие ще имате, за да може да получавате обратна връзка за това как се справяте. Моля ви, използвайте ги по предназначение. Желая ви успех!